23:20 с Нетко и Али. Пътуваме към летището. Отиваме на състезания в Полша. Battle of the Bars. Появи се човек след 25 минути. Нетко, наслаждаваш ли се хубавото кафе? Да. Да. Знаеш ли? Някои благоверни са. Върх ми сте кафета, върхле. Вътре сигурно има нещо. Обир. Знавате, кафето струва общо 80 стотинки за 4 човека. Това е 7,80 за двама. Може да си представите колко вкусно сигурно вътре има. Не знам. Метод с щастливи пчели в Алпите. Расли под закрилата на мечка. Кацахме с вече в Полша. Нетко. Толко съм челен, че не се виждам. Вече пристигнахме с самолета. Да, с Нетко. Едно пиво трябва да ги сменим. Кое? Окей. Ето сме на сега. Организаторите, Нетко, Цъпва България. Искам да благодарим за това, че ни спонсорират. Поехаме на пътя, както и всичко само, така. Благодарим за което. И така, на което ще се проведе състезанието. Не за дълго.
имаме си беконче в хладилничето и топено сиренце, братле. Направо сме си го заплюли вече. То си е наш. Chahareeb. Like the color. We call this English tea, English breakfast tea. But we don't drink it in breakfast. You drink it all the day. Yeah. Makes no breakfast all the day. You know how like in America coffees... Knowing what time you wake up. New York tea. You know like in America they love coffee. Yeah. They love coffee. Guatemala coffee. Yeah. England. The garlic. What? What? What's okay? Because the garlic. This one Arab. No, touch. Come somewhere. Calm him down. Because the garlic is like.